О, те могат да танцуват. Я потанцувай ти. О, да. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще тестваме четки за грим от Lidl. Да, от Lidl. Тези четки всъщност ми бяха препоръчени от една от вас, която гледа видеята ми много отдавна в Instagram. Казвам много отдавна, защото беше някъде около преди месец, ако не се лъжа, но аз тогава не успях да намеря четките, видях ги чак сега. Днес сме 16 септември, аз съм ги купила на 14 септември и тази седмица до 20 септември ще ги има налични в Lidl, но това видео сигурно ще излезе след това, така че сигурно няма да можете да ги купите. Както и да е обаче, аз вече ги имам тук при мен и нямам проблем да ги тествам, защото съм с смесени чувства, тъй като цената е интересна, според мен е висока за четки от Lidl. 18 лева е комплекта с четки, изглежда доста добре опакован и първоначално, когато го хванах, защото аз не чета, аз просто грабвам там и го хващам и супер много ми тежи и си казвам, кои са те четки от метал ли са, какви секунда, че ми пишат тук и ме разсейват. И след това вече реших да прочита, че четките идват в комплект с поставка, която е магнитна и за това комплектът тежи толкова много. Ето така изглежда. Той ще ви покажа и снимки на четките отблизо. Нещо, което не ми харесва при разопаковането на четките, е, че те бяха прикрепени за кутията с едно лепилце, което остава по тях. Сега ще се опитам да го махна. А, маха се. Той като пластилин. А, лесно се маха. Добре, това щеше да ми е голям минус, защото остава по четката това нещо гадно, лепило и щеше да е минус, но не е. Иначе самите четки, ще говоря докато го махам. Не съм по средата на надписа си, нали? А, сърбима носа. Защото ако често ме сърби носа, то не е самия нос, ами отстрани носа. Почти съм убеден, че това значи, че някой ще те бие. Такава беше поговорката. Та за четките. Хубави са, така тежички са, което понякога е знак за качествени четки. Казвам понякога, защото не винаги това е случая. Харесвам и дизайн им, изчистени са, сребристи, такива металически почти четки, имат лек от блясък. И косъмчетата им са двуцветни, в началото имаме тъмни косъмчета, в края изсветляват и стават бели. Меки са на допир. Нещо, което ми харесва е, че например на четката за контур тук стърчат косъмчета, което не е много добре, но ние ще го преживеем. Много е готино да ги поставяте обаче на дъската, защото наистина е доста силен магнита, вижте. Само звука не ми харесва, иначе е супер. О, те могат да танцуват. О, не, този не танцува, тази директно падна. Я потанцувай ти. О, да. Всичко е наред. А сега ще тестваме абсолютно всяка една от четките, като дори имаме четка, която е за фондютен. Аз не използвам четка за фондютен, използвам гъба, но специално за това видео, за да тестваме четките, ще използваме четката за фондютен. Започваме. Ще използвам само тези четки, няма да ги сравнявам с други. Просто защото в случая, например, нямам четка за фондютен, тъй като не ползвам и нямам с какво да я сравна. Ще мога да ви кажа обаче дали разнася продукта добре, дали лесно се използва и дали икономично, защото понякога четките за фондютен, ако не е хубава четката, поглъща много продукт и повечето от него остава в четката, а не на лицето. Много ми е странно, че използвам четка. Много ми е неестествено. Добре. Значи ще се мажа с боя сега. Добре, как човек добре да нанесе фондютена си или коректора си с четка, като те оставят едни линии. Ще потупвам. Много съм свикнала с гъба за грим явно. Продукта се разнася по-добре, отколкото очаквах. И също така 90% от него се отзвава на лицето ми, а не остава по четката. Чувствам се обаче като истинско бюти гуру, когато си слагам фондютен с четка, не знам защо. С гъбата се чувствам като аматьор. Но с четката е друго нещо. Здравейте! През цялото време микрофонът ми е бил от другата страна на стаята, така че не знам колко сте ме чували. Съжалявам! Сега звукът трябва да е значително по-добър. Браво, Бентуанета, браво! Един микрофон трябваше да сложиш на място. Добре, добре, приятно съм изненадана от тази четка за фондютен. Вау, това изобщо не е зле. Добре, заключението ми за четката за фондютен е, че си свърши работата и даже много по-добре от очакваното. Сега преминаваме натам с пудра, защото имаме четка за пудра. Много голяма четка за пудра. Аз обичам да използвам, само да махна от магнита. Аз обичам да използвам такива големи четки и за руш, и за бронзант, но в случая ще използваме само за пудра и за руш. Имаме специална четка за контуриране. О, Джош кихна. Здравей. Така че ще използваме четката за контуриране за това, което е предназначено.
О, всъщност сега ще може да видите горе-долу ежедневния ми грим. На здраве, Джош. Ще изписвам... Ох, не съм подредата на надписа. Сега подредата ли съм? Ще съм изписала на екрана продуктите, които използвам. За тях говоря във всяко видео, така че вече мисля, че всички знаят кои са ми любимите бронзант, фондютен, пудра и така нататък. Аз ползвам само едни и същи. Добре, четката за пудра е много мека и приятна. Не мога много да оценя четка за пудра. Четката обаче за контуриране, за бронзант, винаги мога да я оценя. И тази не ми харесва, защото от нея стърчат косъмчета. Издърпам малко по-силно. Не, нищо не излиза. Добре. Добре. Да видим. Този ми бронзант вече е на свършване. Може да видите. Така. Добре. Тази четка е хубава. Със сигурност тези четки са по-хубави от тези, които си взех от Jumbo. Добре, добре, разнася, добре. Това наистина ме изненадва. Наистина. Въобразявам ли си? Не знам защо, просто автоматично мисля, че четки от Lidl няма как да са хубави. Въпреки, че в Lidl има страшно голям асортимент. Всяка седмица от различни продукти, не говоря за хранителните стоки. Говоря за продуктите за дома, дрехи, аз имам много бельо от Lidl, имам чорапи, имам гащи, имам два много любими сутиена, имам бански, майка ми си купува дънки от Lidl и е много доволна. Какво имам? Имам пижама от Lidl. Също така, нещата, които са домашни потреби, са и много хубави и качествени. Имаме една везна, такава за хранителна везна, която е кантар за храна. Какво още имаме? Имам черпак, комплект такъв. То не беше комплект, продавах се отделно. Черпак, шпатула, и са много хубави с ни метални дръжки, изобщо качествени, по-хубави от тези, които може да намерите в Икея. Знам, че също така и инструментите им и частите им за инструменти са много хубави. Баща ми и Джошо там си купуват. Така че в Lidl има доста находки. Нещо, което не ми харесва е, че една седмица, когато има нещо и ако я изпуснете, на друга седмица не може да си го закупите, както например в Kaufland, където тези продукти в повечето случаи ги има винаги налични, въпреки че те си имат някакви седмични промоции. Но нали знаете какво имам преди? Тези четки, например, сега няма да ги има другата седмица, така че колкото и да са хубави, много от вас няма да могат да си ги купат. Освен ако не решат да ги върнат или не са останали от изминалата седмица, защото това е също вариант. Често в Lidl, когато не се разпродаде един продукт, той се намалява на половин цена в много от случаите или просто 20-30% намаление и може да го намерите в едни такива като панерчета. Панерчета ми в секция от магазина с продукти, които са намалени, които не са се продали през миналата или по-миналата седмица. Така че има вероятност да попаднете на тези четки и другата седмица. Добре, аз ще ползвам тази четка. Смисъл ще я ползвам след видеото. Доста добре. Последно имаме три четки. Имаме Eyebrow and Eyeshadow Brush, значи за мигли и за вежди. Ние ще използваме за вежди. Много ми харесва как са упаковани. И между другото, цветът си отива с маникюра ми. Отново, какви неща ме радват. И също така имаме две четки. Може да четките да се слепват една за друга заради магнита. Се магнетосват. Как се казва? Се привличат. Както и да е, имаме две четки. Едната е Blending Brush, другата е Eyeshadow Brush. Така че сега ще пробваме всички тях. Нека да оправим веждите с любимият ми молив на Катрис. Наскоро го поръчах, препоръчах го на сестра ми. Между другото за сестра ми Никол, може би най-важната част от грима и са веждите. Тя много добре си поддържа веждите, много добре си ги почиства, сресва си ги. Тя дори по принцип е така без причина през деня би си ги сресала. Така че знам, че тя щеше да оцени любимецът ми на Катрис и ме попита да й препоръчам. И аз си го препоръчах и казах, че останала супер доволна. Така че ако си търсите молив за вежди, това е молива. Струва 6,70 или 6,80. Много разумна цена и нещото с този молив, което го отличава от другите продукти за вежди, е, че... Не е това. Това съм аз. Това е некадърството ми. Некадърничеството ми. Добре дошли в Как да говорим български с Тони. Нещо, което го отличава от другите продукти, като други моливи за вежди или помади за вежди, е, че прави като истински косъмчета и веждите изглеждат супер естествени и много лесно се работи с него, т.е. трудно може да оплескате работата. Виждате ли?
Личи ли си колко естествено красиво изглежда тази веща? Единственото нещо, което ми харесва е, че доста бързо свършва и ако изкарате много от него, се чупи. Това му е минус. Иначе е уникален. Така, вещите са готови и сега може да преминем към очите и да пробваме двете четки. А, руш! Руш исках да нанеса. Ще използваме ето този на буржуа, който всъщност ми хареса доста. Така, ще го нанеса с четката за пудра. Що пък не е? Добре, продуктите много добре се нанасят с тези четки. Гледам да не би да остават някакви петна или да не се разнасят добре, но се разнасят много добре и седат много красиво върху кожата. Не, нямам нищо лошо да кажа за сега. Ще използвам ето тази палитра на Sephora. Те използваме първо Eye Primer. Това огледало вече не ми е удобно, а удобно ми е. Са от Eye Primer навсякъде по окото. Аз, между другото, не използвам сенки в ежедневието си. Затова това в момента не е ежедневния ми грим. Тази четка е много мека. Сега ще взема от цвета Original. Ще го нанеса в свивката на окото. О, добре. Добре, добре. Взима продукт и го разнася много добре. Браво, Lidl! Сега ще взема другата четка, която е Eyeshadow Brush, от която също стърчат косъмчета, но пък до сега стърчащата четка за контуриране си свърши много добре работата. Ще взема от цвета Vital и ще го нанеса и него в свивката на окото. Така, и сега ще го разнеса с блендинг четката. Добре, ще взема направо с блендинг четката от този цвят. Добре, четката разнася много добре, особено тази блендинг четката. Много ми харесва. Сега ще взема от малко по-тъмен цвят Пулс. Го нанеса в края на окото на клепача. Добре, тази четка се справя много добре. Няма ми опадали сенки под окото. Това се дължи, разбира се, и на самите сенки, но и на четката. И сега видим тази eyeshadow brush, дали ще може да вземе от златните сенки. Може би напръскана с setting spray ще успее. Ще напръскам. Да видим. Добре, справя се. Добре. Тази четка се справя и като плоска четка, без майтап. Те взема малко и от хайлайтера ми. Извинявам се, много се вживях в този грим. Добре, добре. Само да нанеса малко спирала и ще се върна, за да нанесем хайлайтер. Хайлайтер с блендинг брашката. Какво ми става? Блендинг брашката с блендинг четката. Четката ми се закачи за огледалото. Леко бе, имаш ти поставка. Оклепах си окото с спирала, значи само аз мога да го направя това. Само аз. Така, и сега да нанесем малко хайлайтер с блендинг четката. Този хайлайтер е страхотен от Дъглас. Само да я почистя, да не се озве нещо розово върху лицето ми. Да. Да. Малко и на устата, що пък не. Е, това е. Имаме напълно завършен грим с четки за грим от Lidl, от които всъщност оставам много доволна. Много ми хареса четката за контуриране и много ми хареса и блендинг четката за сенки за очи. Какво друго ми хареса? Четката за пудра е много мека и приятна и перфектен размер. Четката за фондюте не е лоша. Може би не я излъчвам така на едно от първите места, защото аз не използвам четки за фондютен, но си свърши работата и като цяло не мога да се оплача от абсолютно нито една от четките или да кажа нещо негативно, с изключение на това, че на някои от четките се вижда как има хвърчащи и стърчащи косъмчета, което не е добър знак, но пък четките са меки и разнасят продукта добре. Така че не е минус явно. Кажете ми дали вие сте видяли тези четки в Lidl, дали сте си ги купили случайно и сте ги тествали, какво мислите. Кажете ми какво мислите за цялата идея с магнитната поставка. Според мен е много готина и по този начин може да си държите четките доста подредени и така прилично изглеждащи. Да. И е приятно, когато се в момента го правя. И е приятно, когато се слепват с дъската. Също така може да ми споделите за някой нехранителен продукт от Lidl, който сте си купили, от който сте останали много доволни, защото ви казах, аз съм оставала доволна от наистина много-много неща от Lidl, освен от храната. Това не е реклама на Lidl, между другото. Видеото не е спонсорирано, но аз просто харесвам Lidl. И харесвам и четките им за грим. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да го харесате и ако все още не сте се абонирали за канала ми, да се абонирате, като също така натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато публикувам нови видеа. Днес не мога да говоря. Натиснете камбанката, за да получавате известия, когато публикувам нови видеа. Може да ме посетите и в Instagram. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!